Когато имаме два знака равно, означава, че двата елемента са еднакви. Когато имаме удовителени равно, означава, че двата елемента са различни. Масивът позволява да съхранява множество елементи в една променлива. Както чества в Minecraft може да съхранява множество предмети. Функцията if се използва основно за условия. Като например в Minecraft, ако искаме да си крафнем някой елемент, примерно чест, трябва да имаме основно дърво. Но за тази цел може да използваме няколко различни вид трупчета, като например обикновено дърво или тъмно дърво. Както във всеки един език има езикови грешки, така и в програмирането има такива. Те се наричат синтактични. FIFO означава First In, First Out, или първият на входа е първи на изхода, а LIFO е Last In, First Out. Последният на входа е първи на изхода. Return се използва за връщане на стойност от функция. Ако искаме да пресметнем колко пари ни остават след покупката на нещо ново като функция, то стойността, която ще върне функцията, ще е равна на бюджетът ни минус цената на продукта, който сме закупили. Функцията for се използва за изпълнение код за определен брой пъти, като например както се храним 3 пъти дневно. Променливата се използва за съхранение на различни видове информация. Например, в библиотеката търсим книгите по заглавие. То ще бъде записано като променлива, string, която може да съдържа текст, символи и цифри. Оценките ни в училище могат да бъдат записани като променлива integer, защото тя съдържа числа. Променливата char е подобна на string, но може да съдържа един символ. И променливата bool може да има само две стойности – true или false.